Мястото на водача харесва ли? Ето тук имаме един тахограф. Той записва къде се движим. Това е радиостанцията, с която се свързваме. Да. А пък тук водача може да следи колко пяна и колко вода има в цистерната. Да. Там е за отоплението на автомобила. Тук си имаме разговорна уредба, от тук се пуска сирената. Скоростния лос. Това е бутона за сирената. А това се дърпа назад и напред. Да, това е скоростния лос. Назад напред. Кързе, отпред, там освободиха мястото. Само нищо няма да пипате. Да. Кажем са, тук са пандата. Дай мене! Айде! Къде? И двамата ще... Ти ако искаш от другата страна се качи. Идвайте! Идвай! Отзад! Нищо няма да пипаме, чули? Само няма да пипате.